Здравейте, приятели! Винаги, когато човек тръгва към морето, чувството е по-особено. Не направи изключение и нашият екип в края на миналата седмица, когато се запътихме към курортния комплекс Слънчев бряг. По един нетрадиционен начин ръководството на курорта, както и Българската федерация по мотоциклетизъм, решиха да отбележат 50 годишнината на Слънчев бряг. Състезание по супермото в сърцето на комплекса. Звучеше много интересно, примамливо и спиращо дъха още като идея. Какво щеше обаче да се получи в действителност? 41 пилоти дойдоха на метри от Черноморския бряг, за да спрат дъха не само на българи, но и на чужденци. Повече от 6-7 хиляди зрители видяха на живо един истински екшън. Домакините подариха на шефа на нашата федерация Богдан Николов две уникални монети. А така започна всичко в съботната привечер, след като вече и квалификациите бяха преминали. Трасето е с дължина 1020 метра, предлага 12 леви и 7 десни завоя. Виждате неговата конфигурация. Старта бе близо до хотел Европа, на метри от дюните на плажа. От тук идваше една дълга права с втория шикан на пистата. Ето също така втората най-бърза част от трасето, където скоростта стигаше наистина до сериозни измерения. Остър 90 градусов ляв завой, нова предизвикателна права. Тук бе и най-бързата част от пистата, за да дойде после и така наречената офроуд част на трасето. Както се полага на големи състезания, имаше и този елемент. На този етап не е асфалтиран, както е на най-добрата писта в света, Долна Митрополия край Плевен, но и тук нещата бяха много интересни. Най-острия завой в пистата, който затваря обиколката. Малките пилотите от класа Джуниор трябваше да направят 14 тура. Ето го един от главните претенденти за първото място, Георги Гочев. Видяхте и част от неговите конкуренти. Станимир Илиев се представи изключително успешно неотдавна и тук бе дошъл край морето с амбиции за нов успех. Заедно с Иво Цветанов сме в студиото Първи манш при най-малките. Те като че ли подгряха емоциите сред зрителите, Иво? Общо взето Супермото Джуниор 65 и 85 кубика бяха подгрели още от миналата седмица от кръгът на Европейската купа в Плевен. И този път тези 14 състезатели наистина бяха супер мотивирани в тази много уникална обстановка да се докажат. Виждате, в първият манш Станимир Илиев поведе колоната с номер 21, зад него обаче Георги Гочев с номер 211, който за първи път участва на състезание по супермото, и Цонко Пеев му дадоха много сериозен отпор, като в крайна сметка в класът 85 кубика Гочев, Пеев и Станимир Илиев оформиха челната тройка. Видяхте преди малко и падането на Харли Горов. Това общо взето падане на Харли Горов му донесе една доста интересна ситуация и той трябваше да изпревари останалите 7 състезатели, както и той в крайна сметка направи, завършвайки само на 4 секунди пред Веселин Иванов от Racing Team Плевен. Трети пък завърши състезателят от Севлиево, Пети от Цанев с номер 23. Прави ни впечатление, че Майкъл не беше на това състезание, не споменаваме неговото име, да. Но той доста лошо падна с колело в Плевен. Събота вечер с големи трудности кара в неделния ден и сега, така да се каже, неформално лиже рани и се подготвя за следващия кръг на Европейската купа и на националния шампионат, за който ще разберете малко по-късно. Битката беше много голяма и в първият и във вторият манш. Антонио Тодоров завърши и в първият манш завърши на 4-та позиция, във втория манш на 6-та позиция. Ще видим по-късно кадри от втория манш. Сега само първото изпитание за деня да концентрираме вниманието си и още взето с едно-две падания и повече оплаха моментна, не чак толкова усложнение за пилотите, завърши този първи манш, който подсказа кои ще бъдат фаворитите и наистина челната позиция на Георги Гочев срещу
адаптиралите се към супермото Цонко Пеев и Станимир Илиев се прие като хвърлена ръкавица за още по-интересен завършек на деня. Ето го Росен Тончев, местният любимец, състезателя на Несебър Мото в компанията на всички асове у нас. Пол позишън за Александър Георгиев. Росен Тончев тръгна от втората позиция, а отпред бяха и Ангел Караньотов, както и Калин Кулев. Ето тук много сложен пасаж малко след старта, но пилотите проявиха разум. Те успяха да потиснат емоциите на доброто стартина за сметка на сигурността. И така в този първи мач битката се разгорява в пълна сила. Фаворитите взеха рано аванс и започна това свирепо преследване и изпреварвания помежду им. Да, отдавна не бяхме виждали наистина толкова оспорвана битка. Общо състезателите в челото се изпревариха 16 пъти за тези 18 обиколки. Виждате самото падане на Александър Ленев, пък което позволи на Андрей Асенов да грабне 18-те точки и по този начин наистина в позициите трета и четвърта стана много сериозно съревнование между тези състезатели. Да припомним, че Сашо Ленев падна и на Плевен преди седмица. Тогава го показахме в пряко предаване. Дълго време не ставаше от пистата, но по-скоро това е било реакция на оплаха. Нищо сериозно няма. Той и тук падна, продължи да се състезава. Хубаво е, че организаторите от Несебър Мото наистина успяха да обезопасят тази писта, защото виждате, наистина толкова много хора отдавна не е имало на състезания. Все пак всички колоратисти трябваше да се съобразят с това състезание. Много от тях бяха много доволни, но битката наистина бе като за световно, така да се каже. Точно ето този елемент тук така е изключително неблагоприятен за състезателите. Това е изхвърчане, така да се каже, от офроуд частта. Виждате колко много бали, колко много заграждения има всичко това нещо. Благодарение единствено на добрата организация и кооперация, която се образува между Федерацията по мотоциклетизъм и местния клуб Несебър Мото, успя наистина всичко да завърши безаварийно, защото имайте предвид, че състезателите минаваха тези 1020 метра средно за 50-52 секунди. Всеки от вас може да прецени, че на практика това е 75 км в час. Ангел Караньотов, виждате какъв екшън, прекрасно изпреварване от лявата страна и той се включи в битката, за да затвърди впечатленията за отличната спортна форма, в която се намира в компанията на Росен Тончев, Калин Кулев и Александър Георгиев. Тук Кулев падна, но веднага стана, продължи, няма нищо сериозно. Ето още един момент, в който пилот прояви невнимание. Да, това беше много интересен момент, именно когато Ивайло Молов с номер 77 от Иво Рейсинг общо взето не пропусна, така да се каже, Иван Стефанов и Драгомир Добрев. Съответно се получи един троен сблъсък между тези състезатели. В крайна сметка обаче от него се възползва най-добре Тодор Тотев от Литекс Ловеч Моторспорт, който наистина като един състезател пораснал в дисциплината мотокрос намира и своето място съвсем убедително. Страхотен финал имаше за фантастичната четворка, както ги нарекоха някои от зрителите. Ангел, Калин, Сашо и Росен. И така, ръкавицата бе хвърлена, адреналина стигна връхната си точка. Кой щеше да спечели в групата Джуниор? Това бе голямата въпросителна. Дали Георги Гочев щеше да даде още повече газ и да затвърди лидерската си позиция, или Цонко Пеев и Станимир Илиев щяха да кажат тежката си дума? Беше ли вече напълно концентриран Харли Горов в клас 65 кубика? Все въпросителни, които трябваше да получат отговора някъде около обедните часове на неделния ден. Общо взето наистина Харли беше максимално концентриран. Валентин Матеев, който стартира в Супермото Джуниор от първа редица, благодарение на доброто си квалификационно време, успя в крайна сметка да постигне известна сила, известна бързина, но това не му достигна като цяло в битката му с Хакан Халми. Хакан във вторият финал на Супермото Джуниор 65 завърши на третата позиция. Тук видяхме и любимецът на публиката, най-малкият 6-годишният Георги Тотев от Litex Lowage Motorsport, който образува много положителни емоции, но в крайна сметка в голямата кубатура Георги Гочев успя да се наложи за втори път. Това са кадри и от награждането Атанас Терзиев пред
президента на НС Върмото връчи наградата на Харли Горов в компанията на Веселин Иванов. И на третата позиция виждате състезателят. Доволен ли си? Много съм доволен от себе си. Двата маша стартирах първи в 65 кубически сантиметра. Успях за малко щях да победа Харли Горов, но после се оказа, че паднах с Антонио Тодоров и съм много доволен от себе си. Публиката подкрепяше ли те? Много имаше страшно много публика. Публиката ме подкрепяше. Моят треньор Радослав Балинов постепенно ми казваше какво да правя и съм много доволен. Това бе Валентин Матеев, третия в клас 65 кубика, а иначе виждате победителя Георги Гочев и неговите подгласници Цонко Пев и Станимир Илиев. Тройката в клас 85 кубика. Вдига ли адреналина допълнително такъв вид състезание? Да, защото първо, че е много опасно, тротуари и ако паднеш е голяма грешка. Как не допусна грешка? Аз допуснах на последната обиколка, се хлъзнах на излизане от офрода и това ми костваше много. Все пак не си контузен? Не, нищо ми няма. Всичко е наред. Публиката зарадва ли?